Така, здравейте, аз съм Panda King и това е кандидатурата ми за Best View. Да се надявам да ме приемат и за тези, които гледате, да дадете лайкче, най-вече за Петър без да го гледа. Така, нека започнем. Това тук... Вау. Не съм читал за абсолютно нищо. Това тук ще е една тераса, но все още не е готова, пък не ми се чакаше, защото не знам точно какво ще направя и затова не исках да чаках и реших да направя сега клип. Отвътре не е нещо особено. Тук изглежда най-обикновено много празно, но всъщност е много яко. Тук няма нищо. Това тук ми е Enchanting Table, Enchanting Room, да бъдем по-точни. Това тук ми е Nether Portal, който ще ви покажа след малко, в смисъл накрая, защото... ще разберете защо накрая. Това тук ми е Chest Room, това тук има кошче. Ето тук има такива лапис неща, тук съм нещо, което съм сложил, това трябва да е. Къде трябва да е, бе? Омага. Добре, както и да е. Не знам, защо съм го сложил тук, явно защото нямам чест за такова. Това тук е Iron неща, всичко от Iron, дето... 52 Iron блока имам и доста не изпекан Iron. Това тези, дето могат да се ползват за печките, защото и с Blaze може да се пече, това тук са ми диамантите. Не съм си направил диамантен сет, защото мисля, че е само хабен на диаманти, честно казано. И тук, това бутонче, вижте, нещо ми лагна. Това тук ми е депото, много е забавно като цяло. Тук има влакчета, аз у мен си имам влакче. И ето тук, нали, потегляме. И сега се намираме точно пред къщата, която е тук. Ето е къщата. Това тук е моята ферма. Къщата ми, за дето са всички ферми. Това тук е ферма за диня. Има си диня, както подобава. Ето сега ще оберем. Автоматична е, напълно автоматична. Някой път тук не се събирам, а не ми трябват много и затова не ги събирам. Да се похапнем малко диня. Аз честно казвам не само направих и така за кеф. Това тук ми е XP Grinder, в смисъл това е само Grinder. На кога защо не се спамват? Ето спамват се. Вече не ми е нещо особено, ето ми ги енчантите. Балонята ми... What the fuck? Защо така? Не знам. Както и да е. Какво друго? Като цяло е доста голямото. Това беше едно село, вижте сега. Е тука. Чакайте. Оле, аз съм го оставил отворено, аз чувствам се отваря. Тук малко не скришна с една стълба, но съмнявам се, че някой сети, ако не знае. Това тук, нали, има ферма отгоре, натискам мъчката. Падат за няколко секунди. Те си падат ето тук. Нали, умират от лавата. Дори по това време ще ви покажа това нещо. От тук може да напада отидем в депото. И натам мисля, че беше или натам депо. Да, натам да е. И говоря. Това е нещо като депо. И ето вижте, всичко си пада. Опечено. Всичко 6. И е доста полезно. Може дори да направя туториал как се прави тази система. Но тя не е особено трудно, дори е лесна, бих казал. Тук няма нищо. Тук имам едно кученце. Тук отгоре имам още една ферма, но не я използвам. Защото не ми трябва, дори не знам защо я направих. Мислех и нея да е към това, обаче се отказах. Тук има една мина, която има айрон, който ми е безполезен. Тук имам ферма за пъмкин. Ето. Всичко си обира. Всичко 6. И тук да си го оставим в чест.
защото не ми трябва. Тук има такова от сноубайлмите дърво и листа. Нямам дърво тук. Също не е тук. Някой ми писа. Петър Бес ми писа, точно завери. Дърветата са ми там долу. Да. Това тук са главните неща. Това иначе беше едно селце. И аз го гейматизирах, така да се нарече. Тук има просто рандом къщички, няма нищо в тях. Просто да изглежда красиво, ето го на минимапа. Се вижда. Тук има Iron Golem, защото тук имат, там, тук, да. Ох, и там също имаше на шкихна. Една такова за вилджери. И тук някакви почти един ден нямаше какво да правя, реших да направя тези къщи. За вилджери. И спамват благодарение на това Iron Golem. Тук има дък. Това ми е в магазина за Дини. Вау, при който някой показва магазин за Дини просто. Ето тук това води до този грайндер, така да го наречем. Тук има една рандом къщичка с много доста дърт. Това ми е Sugarcane фермата и сега ще ви кажа да отиваме в депото и да отиваме, в смисъл първо ще отидем в Недера. За да ви покажа там нещата, всичко. Всичко по реда си, както се казва. Или както някой е казал, не знам. Мисля, че някой е казал така. Тук вижте каква готина система с лили падове. И ето, се влизаме. Тук съм. Опа. Това не трябваше да го чупа тук. Това е грешка, я не смеч. Уииио. Долан терен. И забелязвате, доста добре съм го облицовал, така се каже. Там има пигмени. И тук съм добавил такова грас блокчета. Това не е дърт, това е грас блокчета съм взел. В смисъл едно, някъде близо стаки и го сложих тук и то да не се разпускане после дърт. Тук има недалек блейсълът в някои от честовете имаше и не знам. Аз тук пича всичко с блейсълът пръчки, защото е по-добре, пък и разполагам с много ето него блейсълът грайндера. Това тук отива към недера. Там горе няма нищо. Ето ми ги, вау, и останалите, вау. Останалите портали, ето този портал не ще водеше до Исланда или беше онзи там. Сега ще разберем. Това ми водеше под... Това ми е къщата до изоставения остров. И това ми беше първото нещо, тук храна. Първото нещо е на този остров ме спауна. И оцелявах и отново оцелявах. И успях да направя това. Но тук горе не съм идвал доста време и сега... Като излезнете, мисля, че знаете вече къде е, защото имам време мап, мисля, че се знае къде ще излезна, тъй че няма смисъл да се качвам. Това и от тук води към другия място, в който е натам, сега ще от него. Това ми е, честно казвам, го направих като често, преди да си направя онзи моя, там другия. Много бързо се огладнява от тази диня. И защо така ми заби? Чакайте. Да се нахапкам. Мисля, че тук да, тук беше. Дъно. Честно казвам, много не ги използвам тези портали вече. Не ми трябва. Да, ето това е. Тук има Cobblestone генератор, не знам защо го направих и аз. Просто защото исках, ето го и другия остров, защото не се вижда. Тук има някакви доходи. Аз тук изобщо пък не идвам, честно да ви кажа. Няма какво да правя. Тук ми е Welcome to the farm. Друга ферма. Cobblestone generator. Тук не знам какво ще правя. Някаква боза, вероятно. И да се връщаме. Другият
портал, ето този, сега ще ви покажа кой. Ето. Holy shit. Ето този портал, там няма смисъл да ви го показвам, защото още там не съм довършил нищо, смисъл не съм направил. И... да. Няма смисъл да ходим в депото. Да си намаля саунда. Ето това там, дето има много столни такива неща. Това е... такова. Колори, нещо като колори. Бих казал. Добре е да мине от мен, ще отидем до него. Само искам да проверя нещо. Тук, че ако съм се омотал... да. Така... ще се вдихах се. Буквално. Шасах диш. Шаса... няма спа, бе. Аз съм MLG, просто не ми трябва да спи. Не ми трябва да спя. Просто така. И ето на тука. И на там. Ето тук съм сложил да един майнкарт. За да бъда готов. И ето. Тегляме. Това тук сме под водата. Ето. Мога да контролирам тези и да спирам сигнала. Но няма смисъл. Просто... и ето. Тук имам две догита. Тук има сандстоун и такава сандстоун боза. Всъщност тя много не действа. Тук съм направил боза догоре. И... това е. Сега нека да се връщаме и да приключвам клипа. Защото няма вече какво да ви покажа. Мисля, всичко показах. Дано. И да се надявам на петък без това да му хареса. Защото лично на мен страшно много ми харесва. Това ми е един от най-добрите лъгове. А пък, забравя да ви кажа най-готиното нещо. Gaming Zone. Аз какво да правя и реших да направя също. Тя не е нещо особено. Изобщо не. Това е прекарана тук. Какво да има, както ще, буклуче. Един чест с Cobblestone. И 3 голд блока, които не знам. Да, се са преди. Това е Serious Gun Shop. Тук има някакви това пистолет, това е нещо като калашник, не ми тига. Ако забелязвате, ако имате поне малко въображение, ще го забележите. Добре, се качим на кулата и ще приключвам. Всъщност това не е кула. Просто се кача някъде на високо и това ще е. Добре, не. Се кача от тук, за да се вижда всичко. И покрай сега ще го махна този дърт. Защото не искам да ми загрузява къщата. Тези дъртени истории. Оп. Сега смятам да се кача върху къщата. И да приключвам епизода. Ето го е грайндера. И така. Надявам се този клип да ви е харесал. Аз бях Panda King. Дано да ме приемат в Best View, защото там доста пъти ще снимам. Доста често. Надявам се на Петър без този клип да му е харесал. Това е кандидатура точно. И чао от мен.